مرج که سنی ما خوشتم چسوب و من دره بچه دوزن سو بسپنی بگیش съм селото, автоматът сега мой. Не ми харесва такова кафе. Аз по съм селото не ми харесва и така. Не мога да спъвам. Май, тя е вода, няма се. Шката, сутрин. Право няма спане. Заради лапите, защото... Защото си мял лапито и защото си го обичам. Заради това. Ама... Газика съм едно магари. Където като кажа, ще прави нещо, го прави така, че... О, айде след малко. Поне да е много малко, да. Седем без нещо ще тръгнем за летището, жена ми да ме закара. И така, ай до после. Ай, какво да оправя? Малко комар да гледате. А, това, че съм добил звука как. Ай, да поставаме. Тоест, не, това с това пък не съм го снимал. А имах ни 600 евро. Почнах да си купувам бонус, няма такъв самичък. Няма да снимам. И дигна до 1220. И се сетих, че малия път изиграх 200 или колко. Май, че 200 изиграх на тая Tokyo Dragon. Вика, май е да пробваме една 2 евро да фаним един бонус. Така. Само ще ги игра до 1000 нещо. И това къде е. Даже вече, че и камера не би пускал. 2.59 при мен. Още малко и... Съставам да се къпя. Да се оправям, че трябва да... Жена ми да ме кара към летището. Ще се буда жена ми към 5 часа. Аз през това време ще влез на банята да се оправя. И така. Айде след малко да се върна с бонус. Тая мисля, че който ме следи, няма смисъл да му обяснявам. Само ще чакам да даде две топки. Айде да даде топки. Да. За те, които не са гледали горе-долу да си да направят представа за какво става въпрос. Ало, тя нищо не дава този канал, ще е бутаме на едно евро. Ай, какво стана? Чия пред топки не ми дава? Май евро и 30. А чакай, че подаде една топка си. Опа. Тогава е нещо по средата. Май евро и 50. Какво стана? Тя две топки не дава. А, дай трети се направи. За малко бонус. Но тогава ще държа на евро 50. Сега пуска и тук може да направи простотията. Яката простотия. Сега сме по мулчата да 6 вече ставаме. По 7. Само че минах 5 врати. Няма никой. И така. Айде да се върна за бонуса да след малко. Ето към 4 дъде.
30. Това е най-силната. Да, записвам. 30 евра. Дайте. Много ма дразни това, че който видите какво го стоите, си го само фейбо да не ви пишете, който ви не интересува. Още сме по 4, вече сме по 5. Добре. Аз продължавам. Ей, бъртя, вижте. 5. А, даже, четвърка валета. Аре, сега не кари три топки, сега момент. Още има шанс, три топки. И ще. О, айде да след малко. Yes, даде ги е. Това е много трудно за бонус, даде ги 60 евро, даде от пенята. Това е ужасно трудно за бонус, мая. Даде ги. Аре, дай сега нещо смислено, записвам. И към пак няма да дадем нещо, на Европа да се съм си, не барам за лото. Това е тук, който искам да даде 15 000 евро, хорошо. 10 000 евро му даде, това е много лута тази игра. Така, 4 почваме. Станахме по 5, къде им пише врата, тя да, е много близко. Аре да вижте ли какво става? Ето така около 9-5. Такива тук лом да се разпъва. Ще не му разочарувай монец. Ти даде 60 евро линия преди бонуса. Ари да. Дай, монец. Женска. Не е така, бе, майка на стара, но и това беше будница. Не е така, бе, сваля едно надолу, мен. Това не е много надолу, това бяха, не знам, 1000 евро със сигурност трябваше да бъде. Сваля тази женска. 1000 няма 500 със сигурност. Сваля тази женската надолу, бе майка. То съм се, 2,50. Имаше една вратка на по 9. Освен ако не е деток. Добре. Дали се една по 10, още една вратка. Опс. Нашо 11, още една вратка има. Айде, няма повече. Булът ще избяха. Оп. Айде, докато не съм спрял записан. Дайде. Спирам. Да, да, да. На по 6 айде, вкарай ги 7. На по 7, вкарай ги. Значи те е така трябва да почне. Това айде след малко, ще я мъча. Дигнах на 2 евро, на първата ми даде 2 топки, но ще третата да вкарам. Евро за валета, но по 3. Дай. Ще ще почнеш от 5, ма. Да, ух, си от 6, защото ще да е още да може да. Опс. 18 евро, 9 екс тук. По 7, да вратки остават. Все едно ще е най-ми. Още не е бърза 10. Айде след малко. Тук се заигра 2 пъти по 2 медали. Имах 4 бърки, мултиплеера за 7-6. Опс. Звъни, будила 35 евро. За четвърка аз съм на по 7.
по 8, айде дай се три топки, как си на по 8, полудявай. Пуша за това добре, дай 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 топка, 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 бе. Дай дай малко, бе. На по 10 съм вече. Пак с 5 допълнителни платени бръки. Не безплатни, платени. Ей, сега трябваше да вкарат топки и направо. Полудяваш и гледай сега, да, не следваш. На по 12, айде вкарай 3 броя, бе. А, мале, на по 14 съм вече. Да сега въпросът да ми вкара бонус. Айде, бе. Дай малко, бе. На по 16, на по 17, нищо не дай. Ай, гледай си работата. Още една последна, няма. По някаква линия, тъй десятка да ми беше вкарала нещо. Записах ли това? Е, това е целта, е тогава да ви вкара, когато сте на висок мултиплеер и после бонуса да дига. Пак породя, пак два пъти по две медали. Айде, бе. Айде, бе. Празен ще ги е беше пак. Пак се прави. По седем още един път имам. Не. Майната ти. Как следващия залог? Дай малко на по 4 да е пробвам. Само някакви дръпки. До две топки ще играе, даже ще го държа с мен. Оп, аз си ги спрях. 40 евро, 10 евро. А, дали за топки е след мина ця, те си е бутен пак. Защото не вярвам на 4 евро, да. Смисъл той да даде, няма да е нещо интересно с голямо от теб, защото става много сериозно. А, вижте. А. По 6. Добре, и сега може да стане интересно. Дай сега топ. Ще спредим. Не. Ай, стига. Не вярвам да вкара 3 топки на по-8. И то на 4. Няма празна, ще не иска парите. Да, бутаме, бутаме, няма смисъл. Оле, аре, бе, дай ги, бе, дай ги, бе. Дай се, бе, дай. Айде след малко. Мутнаха на едно ебо, защото от хляда ги взим. Затова и дай ще удържа с ми. Ето седем съм тук рано. Да, че е къде едно начало си. Но на хляда ще ги взим, няма смисъл. Айде, дай. Няма много трудно, това е толкова трудно за бомба, че си нямаш не идея. Аре, ме шо майки. Виси са малко. Thank you.
Тя ако не бонус да бъде. Към се сме да печава да и по-шу това. Не. Аз ще възношим. Тъгай, на 50 цента как се издукарам. Игра до 950. Или пак да направи 1000 или 950. Решили да ти плаща, ти плаща. Направо не му си намерих къщата от радост. Аз съм стигал 40 клоп. Екс беше 43 или беше нещо такова. 48 е. Направо те прави мърмалът. Само че не е онлайн. Такова. Но и сме ще казвам. Аз съм бил подминал, бе. Иди да ти се. Ето, какво става? Това е сега. Ще ти дига това моето пеорито за ребя да се ги довърти с врат. Хайде да снимам, че закръгва и тога. Хайде, последна на евро. Ще дублирам. Ребена. Прибира ми още една партия. Пак червена. Не. Чакай. Пика натиска направо. Да станат за две. Е, спати. Хубаво, това бях аз. Борисов Слутъст. Ще пия още едно кафе и влизам в банята да се оправям. Че после ще почна да ви правя другото видео. Как тръгвам към летището в Франкфурт. Къде е излитан и къде ще кацна. Я виж, ще е готин. Ще ви хареса. Само че ще видим, ако успея тази вечер да ви го кача. Днеска вече пети и няколко пъти направих реклама за пети. Октомври, ако не успея тази вечер да ви го кача, защото имам много задължения, които трябва да свърша още с кацането ми на тази дестинация. Така че... Абе, ще бъде готино. Поне, със сигурност на мен ще бъде готино. Ай, чао-чао. Успехи на вас.